Здравейте, този урок е на тема гласни и съгласни звукове. Звуковете в българския език се делят на гласни и съгласни. При изговаряне на гласните звукове се чува глас, а при изговаряне на съгласните се чува шум. Гласните звукове са А, Ъ, О, У, Е, И. Съгласните звукове са Б, В, Г, Д, Ж, З и кратко. К, Л, М, Н, П, Р, С, Т, Ф, Х, Ц, Ч, Ш. Разликата между гласни и съгласни звукове се вижда и в звуковия модел на думата. Гласните се означават с червени квадратчета, а съгласните са сини. Нека видим звуковите модели на няколко думи. В думата топка гласните звукове са О, А, а съгласните са Т, П, К. звуков модел на думата слон. В думата слон има само един гласен звук, О, а съгласните са С, Л, Н. Звуков модел на думата балон. В думата балон гласните звукове са А, О, а съгласните са Б, Л, Н. Сега е време за малко упражнения. Хайде сега вие във вашите тетрадки да пробвате с думата петел. Ето как трябва да изглежда звуковия модел на думата петел. Звуков модел на думата котка. Ето как трябва да изглежда звуковия модел на думата котка. Звуков модел на думата жаба. Ето как трябва да изглежда звуковия модел на думата жаба. Звуков модел на думата лимон. Ето как изглежда звуковия модел на думата лимон. Звуков модел на думата сладолед.
Как трябва да изглежда звуковия модел на думата сладолед? Нека обобщим най-важното от този урок. Звуковете се делят на гласни и съгласни. В звуковия модел на думите гласните са отцветени в червен цвят, а съгласните в син. Ако ви харесва да учите с нас, абонирайте се за канала и гледайте още видеоуроци.